Бачковски манастир на... Само кратко да направим клипче. Бачковски манастир, пресветен на Успение на Пресвета Богородица. Успение на Пресвета Богородица. Манастирския комплекс на Родопите в България. Вчера им беше Пресвета Богородица 15-ти. Прекрасно. Со моят побратим Георги и неговата сопруга во негова чест и заради нив го посетив ова место на Родопите. Прекрасно.